Ягодите се измиват и се слагат в голяма тенджера. Добавя се лимонената киселина и се наливат прецеденият сок от грейпфрут и ликьора. Прибавят се две ступени лъжици от захарта, смесена с добавката за консервиране и изтритият кардамон. След като сместа заври, се сипва останалата захар и се готви 3 до 5 минути. Отпенва се и се разпределя в стерилизирани бурканчета, които се затварят. Обръщат се и се оставят така за 5 минути.